Сега се опитват да приватизират едно от последните предприятия, най-зеления транспорт, най-екологичния, този, който в цяла Европа се субсидира и му се дават средства и пари, защото пести страшно много. Това е най-зеления екологичен транспорт, а те го унищожават всеки един ден. Ето това е. Това е политиката и на правителството в оставка. Ние искаме утре на това заседание да бъде спряна тази процедура за приватизация. Защото ако бъде приватизирано до няколко месеца, няма да имаме железница, няма да имаме транспорт да стигаме точно до тези прекрасни места. Защото с БДЖ, с влаковете се минава на места, на които нито с автомобил, много често дори и пеша не можем да отидем. Тези гледки са невероятни. Ще ги изгубим. Няма да имаме повече железница до няколко месеца, ако не спасим БДЖ, ако не го спасим от приватизация. Товарните превози, които са най-печелившата част от дружеството, сега са обявени за приватизация. И точно тези хора, Васил Божков, Секо Минев, Кирил Домусчиев, те искат да сложат ръка на това дружество. Тези хора, които унищожиха почти цялата българска икономика. Мафия! Мафия! Мафия!